Цончо Ганев, заместник-председател на парламента и на Възраждане. Здравейте! Здравейте! Вие сте от новите лица в политиката, затова кажете няколко думи за себе си, да разберат нашите зрители кой е новият заместник-председател на парламента. Новина, дали, защото от 8 години Възраждане се бори за да стигне до резултата, който имаме в момента. Вярваме, че това, което постигнахме, те първа ще го надграждаме. Нищо ново не се е случило, нищо неочаквано не се е случило за нас. Напротив, вярваме, че всичко това нещо, което се случва в момента след изборите, има своите следствия и най-вече заради това, че хората отказват да подкрепят каквито и да било политически партии. Видяхме какъв е процента на гласувалите. По една много простичка причина. Те не вярват, че думите ще се превърнат в действия. Ние това, което правим в момента, е именно това. Реализираме и правиме това, което сме обещали, за което сме поели ангажимент. Това е пълно доказателство, че думите се препокриват с действия. Сега кажете, какво работите, от кога сте в политиката? Така, 8 години във Възраждане, от учредяването, един от учредителите на Възраждане, икономист по образование. Дълги години съм имал собствен бизнес, след което съм работил на менеджерска позиция в няколко чуждестранни компании. Женен, с дете. Добре, това беше това. Важно да знаят хората. Да, наистина. Да, да. И сега, аз успях, четох ваши изказвания, слушах на вас и на председателя ви Костадинов и направих следната класация. Вие кажете дали е вярна. Вашите приоритети – отменяне на зеления сертификат, махането на главния прокурор Гешев и отменянето на търговския статут на болниците. Мога ли, правилно ли съм се ориентирала от вашите изявления, че това са ви трите важни приоритети? С изключение на първи приоритет, който основополагаш за нас като икономика и като държава, следващите приоритети са изключително важни, изключително съществени, но преди това има доста други неща, които би трябвало ние да направим като държава, като парламент и следващото правителство, ако иска да защити националните интереси, трябва да го направи. Това, с което ще започнем и което ще направим, именно да се борим за премахването на зеления сертификат, който според нас, а и според статистиката, която е не само в България, в цяла Западна Европа, държави с вакцинация над 80% в момента са в пълен локдаун. Здравната им система е пренатоварена и се вижда, че това, което има като очакване, това, което начало на хората, които седат на Европейски съюз, казаха, че трябва да стане задължителна вакцинацията, идва вече в България и ние от Възраждане ще реагираме, повярвайте ми. Как? Как ли? Ако трябва... Ако стане задължителна за Европейския съюз, ако стане как задълж... ще пътуват ако хора? Стане защо да трябва да пътуват? Извинявайте, той ще тръгнем задължителна, ще почнат вече тотално да ни затварят по къщите. Имате ли представа, че в Холандия в момента има военни по улицата въоръжени, за да налагат именно това, за което говорим? Това ли искаме ние в България да стане? Ние от Възраждане, ако това стане и ако нашето правителство, което предстои да се сформира в МОЛА, ние ще реагираме по всякакъв един начин. Ако трябва, ще поставим въпроса дали в България има място в Европейски съюз, който иска да накара всеки един от нас задължително да се вакцинира. Защото в момента децата ни са ограничени да ходят на училище. Нямаме безплатно образование. Нямаме, което е по конституция. В момента една част от децата, за да отидат на училище, трябва да си плащат тестове, които не се знае какъв резултат ще са. И имаме тестове на училища и на деца, в които 99,9% дават отрицателно. Защо пилеем пари? Тоест, вие не сте вакциниран? Аз не съм вакциниран, нямам и сертификат за това нещо, но дори да имах, нямаше да го използвам. Но аз не съм вакциниран. Добре, между другото, ще се проучвам. Между другото, важно е да кажа, преболедувал съм го два пъти, мога да имам сертификат, но за мен това е подигравка. Аз познавам десетки хора, които са го преболедували, имат сертификати, но никога не са се възползвали от тях, защото това е нередно, това не е морално и това не е честно спрямо всички други хора. Добре, но ние изглежда ще се прочуем с заместник-председател на парламента, който е антиваксър, не е вакциниран и няма зелен сертификат. Това не е истина. Вижте, не е истина. Колко това, което заместник-председатели на парламента? Не е истина това, което казвате. Нито аз, нито Възраждане сме антиваксъри. Истината е, че ние и нашите семейства са вакцинирани по имунизационния ни календар, който имаме. Нашите деца са имунизирани. Това е имунизация, която трябва да се направи. В момента имаме субстанция, която се казва, че е ваксина и се налага силово. Българския народ, 80% от него отказва това нещо да го прави. В този парламент Възраждане ще е гласа на тези 80%. Именно заради това Възраждане няма да е най-малката партия в парламента, защото ние ще сме гласа на тези хора, защото ние ще защитим не само тези, които са гласували за нас,
а ще защитим всички, които отказват това нещо да стане. Но да се върнем на приоритетите, това, за което ме попитахте в началото. Изключително важно е да говорим за така наречената зелена сделка. Защото имаме една, меко казано, това е подигравка с нас като народ. Имаме европейска програма за възстановяване след COVID-пандемия, която вързана директно с затваряне на тецовете ни, която е толкова нелицеприятна за нас като народ, че ние не можем да я приемем. Имаме съглашение на коалицията в МОВА, подкрепена заедно от ГЕРБ и от ДПС, че до една година България трябва да влезе в еврозоната и да въведе еврото. Ние сме категорично против. Да, четох, вие казвате 20-30% ще се увеличат цените. Ако това се случи, как го изчислихте? Вижте, аз казвам, на базата не какво? А специалистите казват първо едно, единствено и основно нещо. Първо, България като суверена държава губи правото си Националната банка да взема решение. Защото утре Европейската централна банка ще вземе решение, което е в изключително изгодно положение, да кажем, за немската, за френската монетарна система и ние ще трябва да се съобразим. Ние няма да имаме възможност да коригираме каквото и да било. Нещо важно. Влизайки в еврозоната, ние премахме валутния борд. Десетки милиарди левове се освобождават и стават под влияние на което и да е правителство. 12 години наблюдаваме правителствата на Борисов, подкрепени от ВМРО БНД, от Демократична България, от всичките други метастази, които бяха. Това няма гаранция, че няма да се случи и сега. Когато имаме валутен борд, а извън зоната ние сме във валутен борд. И сме единствената страна в света, да, унизително. Защото ние 32 години сме управлявани от национални предатели, които освен да крадат, друго не могат да направят. И когато освободиме тези десетки милиарди, буфера, който има, ще продължиме. И много важен момент. Тогава правителството ще може да използва Националната банка да финансира своите дефицити. Тогава именно ще наблюдаваме в огромни размери и дълговата спирала, която видяхме в Гърция. И именно мантрата, че влизайки в еврозоната, банките са защитени, се опровергава също както вакцинацията от грубата статистика. Тя не е лицеприятна, но е факт. Спиралата надолу с нашите кръци 32 години, които ни управляват, е неминуема в еврозоната. По отношение на екологията, ние сме категорично за изграждане на новата... Финала на разговора. На новата атомна електроцентрала. Смятаме и ще отстояваме правото, че България трябва да прекрати вноса на буклук за горене. Просто да унищожаваме буклук. Ние смятаме... Тоест против ли ядрената енергетика сте? Не, напротив. Казах много ясно, че ние искаме, ще настояваме, ще се борим за изграждането на новата атомна електроцентрала. В Белене или Козлодуй? Значи и за двете трябва да се удължат живота на блоковете, а новата трябва да се изгради с тези блокове, които имаме и ги държиме под един навес. Добре, благодаря ви за този разговор.